За първи път посетих България. Опитвам се да си спомня точно кога. Мисля, че това беше през 2000-та година. Или не, по-рано. 1999 във връзка с снимките на филма Версенженторикс. Българските актьори, с които работих във филма Версенженторикс, бяха фантастични. Това са хора, които обичат професията си и са изключително щедри в начина, по който я упражняват. Добър актьор не е този, който умее да играе добре, а е онзи, който комуникира добре. Не може да играем добър тенис, ако насреща си нямаме добър партньор. Същото се отнася и за киното. Без добър партньор можем да се справим някакси, но когато постигнем взаимна комуникация с партньора си, тогава нещата се получават наистина добре. C'est toi qui m'as dit qu'il y a plein de filles qui sont très belles ici. Приех да участвам във филма, защото мисля, че Ники, режисьорът на филма, е човек на риска и знае какво иска. Обичам хората, които се опитват да направят нещата. Обичам, когато те ми се обаждат или ми изпращат мейл, за да ми предложат история или сценарий. Харесах историята, харесах и актьорите, които играеха в нея. Но най-вече влязах в чудесен контакт с човек, който беше сърдечен и искрен. Когато Ники ми говори, аз му вярвам. Това е. Аз винаги съм работил по този начин и Ники нямаше какво да продава. Той просто ми каза, ще съм щастлив, ако изиграеш ролята и ако участваш във филма ми. Si on ne se souvient pas de la vie qu'on a vécue, on disparaît. За мен типичният ден не съществува. Събуждам се сутрин, рано, взимам душ, мия си зъбите, послушно момче съм. И после всичко започва. Може да е работна закуска, може да е телефонна среща, може да е четене на книга, може да е писане или бизнес среща. Може и да е пътуване. Нямам типичен ден. И точно това ми харесва. Винаги съм искал да стана актьор, но ми се е случвало да работя и в банка. Харесва ми работната атмосфера там, но не бих могъл да вляза в офис в 8 часа сутринта и да изляза в 5 или 6 вечерта. Обичам да съм свободен. Както в личния, така и в професионалния си живот. Знаете ли, погледът, вътрешното излъчване на хората никога няма да ви заблудят. Едно ръкостискане няма да ви излъже. Да, може да се заблудиш един-два пъти в преценката си за хората, но с възрастта идва и опита. Аз възприемам себе си повече като куче, като животно, а не като човек. Знаете ли защо кучето ближе ръцете на един човек, а пък лае по друг? Защото се води от инстинкта си. Аз винаги ще съм мил, възпитан и ще стисна протегнатата към мен ръка, но това, което ме интересува, е погледът на човека и излъчването му. Моят баща пътуваше много. Майка ми го придружаваше често. Винаги съм виждал само хора, които си заминават, с страха, че никога повече няма да се върнат. Най-трудно ми беше, когато бях малък. Да, наистина тогава ми беше много трудно. От съвсем малък до 12 годишна възраст. После нещо се отключи в мен и си казах, че е въпрос на живот и смърт. Ако искаш да оцелееш, трябва да се справиш сам, иначе загиваш. Най-трудно беше от раждането ми до 12-та ми годишнина. С днешна дата ми се случват неща, които са лесни, други са по-сложни.
Имам щастливи мигове, както и нещастни. Но когато си израснал в емоционална липса, много малко са нещата, които могат да те дестабилизират. Голямата трудност за всеки един човек е да превъзмогне проблемите от детството си и това е нещо, което всеки трябва да извърши сам. Никой не може да направи това на ваше място, даже родителите ви. Аз имам една единствена дъщеря и не бих могъл да я възпитавам по някакви технически стриктни закони. Единственото нещо, което се надявам, че съм успял да й дам, това са общо човешките закони. Тя е много по-стабилна от мен. Но всичко това идва от самата нея. Бащите правят деца, щастливи са да имат деца, но после пътуват, въртят бизнес. Принципа на неравновесието в семейството е, че всичко се стоварва на раменете на майката. Таткото е за развлечение. За него остава удоволствието. Не се оправдавам, но бившата ми съпруга Диан наистина отгледа дъщеря ни. Аз се опитах да дам максимално много от себе си, но истинската работа я свърши тя. И то страхотно. Когато обичаш, летиш. С нищо не бих заменил любовта. С нищо. Кой е вашият талисман? Дъщеря ми? Брат ми? И ангелите. Това е. Бихте ли направили всичко в името на любовта? Да.